Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая. Какво ако ви кажа, че преди години е имало случай, когато е кацнал самолет, но не с пътници, а изцяло с скелети? Според статистиката, самолетът се счита за най-безопасният вид транспорт, но с самолетите понякога се случват странни и необясними инциденти. Един от тях се откроява от останалите в този видеоклип. Днес ще ви разкажа за самолета, който е каснал с 92 скелета на борда и още мистериозни самолети, за които може би не сте чували. На 4 септември 1954 година полет с номер 513 на авиокомпания Santiago Airlines е летял от Ахен, Германия, посока Пуерто Алегре, Бразилия. На борда са били 88 пътници и 4 члена на екипажа. Полетът е трябвало да отнеме около 18 часа, но е продължил цели 35 години. Полет 513 в крайна сметка е успял да пристигне до летището на Пуерто Алегри, но на 12 октомври 1989 година. След и по време на кацането, пилотът по никакъв начин не е съобщил на авиодиспетчерите. Разбира се, че при самолетите може да се окаже и проблем в радиосистемата. Напълно озадачени от летището, службите са изпратили хора, за да разберат какъв е този самолет и защо отказват да установят контакт. Първото нещо, което са забелязали, е, че това е бил самолета на Santiago Airlines, което е много странно, понеже авиокомпанията е преустановила своята дейност през 1956 година. Контролните органи най-накрая са получили достъп до самолета. Причината, поради която са отказвали да се свържат, е била ясна. Първите спасители влезли в самолета са видели как всички пътници са били на местата си с поставени колани, но всичко каквото е останало от тях е било само скелети. Надявайки се да получат поне някакво обяснение, спасителите са отишли в кабината на пилота, но и там картината е била същата. Скелета на капитана все още държал кормилото и турбореактивните двигатели са се въртели на свободен ход. Веднага, щом този инцидент се е разчул извън пределите на летището, са започнали да се появяват различни конспиративни теории. Изследовател в областта на паранормалните явления е решил да даде и своята гледна точка как евентуално се е случило този ужасен инцидент. По неговите думи, най-вероятно самолетът е попаднал в някакъв времеви цикъл или е пътувал във времето, но не е можел да обясни защо всички на борда са били скелети и като цяло как капитана е успял да приземи самолета при условие, че е скелет. Властите са започнали разследване на обстоятелствата, свързани с този полет, обаче категорично са отказали да правят изводи и да разкриват подробности и детайли. Само са потвърдили, че това е точно този самолет, който е излетял през 4 септември 1954 година. Това е предизвикало масово недоволство сред гражданите и експертите, които всъщност са призовали бразилското правителство да включат в разследването и специалисти. До ден днешен не е известно защо и каква е причината да крият тази информация, но се надявам един ден да научим. Продължавайте да гледате по-напред, защото ще ви споделя за най-загадъчният полет в историята на авиацията. В света има много легенди за мистериозни места, където изчезват самолети и най-известният от тях, разбира се, че е Бермудският триъгълник. И има защо. Причината този мистериозен регион в Атлантическият океан да е станал толкова известен е масовото изчезване на кораби и самолети. Връщаме се 77 години назад във времето. На 5 декември 1945 година 5 торпедни бомбардировача тип Avenger са излетели от базата на американският флот Форт Лодърдейл към Бахамските острови. Самолетите са били надежни. Също и 14 члени екипаж от опитни пилоти. Въпреки факта, че малко са се отклонили от маршрута, всичко е било под контрол, докато 5 самолета внезапно не са изчезнали. Спасителният самолет, който е бил изпратен на мястото на предполагаемото изчезване, също е изчезнал с целият екипаж, след което в издирването на изчезналите самолети са включени боен кораб и 21 бомбардировача. Търсенето е продължило няколко седмици, но за съжаление не е била намерена нито една следа. Разследването на американският флот е установило, че за мистериозното изчезване може да е замесен и човешки фактор. Командирът Чарлз Тейлър е искал да разчита на реални факти и най-вече е бил човек, който е вярвал на своята интуиция, но през 80-те години отново се случва същото. 20 самолета, когато се преминавали над Бермудският триъгълник, внезапно са изчезнали, като никой друг не ги е видял. Дори в последствие не са успели да намерят и останките им.
На 24 ноември 1971 година човек, който е купил билет на името на Дан Купър, се е качил на самолет, който е бил с направление от Портланд до Сиатъл. Той е имал черна кутия със себе си. 8 минути след излитането Купър е дал бележка на стюардесата, където е пишело, че има бомба в кутията. Твърди се, че той е отвлякал самолета за откуп и е поискал $200 000, 2 комплекта парашути и пилота да напълни резервоара на самолета в Сиатъл. Стюардесата е предала всичко това на пилотите и властите. Те са каснали в Сиатъл за зареждане на гориво, като по това време Купър е помолил да изгасят светлините в кабините, за да може да избегне евентуален изстрел от снайперисти. Всички искания на Купър са били изпълнени. Той е освободил всички пътници в Сиатъл, оставяйки на борда само стюардесите и пилотите. След около 40 минути самолетът повторно е излетял и след едно известно време Купър е наредил на целият персонал на борда да останат в пилотската кабина, а самият той е отворил аварийната врата и е скочил с парашут. Не е известно какво се е случило с него в близките години. Започнало е масово издирване, но за огромно съжаление без резултат. Нямало е нито един свидетел, човекът буквално се е изпарил. Издирвали са го в продължение на 50 години, но без ефект. През 80-та година купчина избледнели и скъсани банкноти от $20 са намерени в една от реките в Колумбия. Това е дало основание на изследователите да смятат, че Купър най-вероятно е паднал в реката, въпреки че отново е нямало никакви следи от него. Купър продължава да е един от най-мистериозните хора в историята. Амелия Ерхарт. Американката Амелия Ерхарт е била една от най-известните жени по това време. Тя е станала първата жена пилот, летяла над Атлантическият океан. Освен това, Амелия е била избрана за първият президент на Организацията на женските пилоти, наречена 99. Тя е имала много постижения в нейният списък, но тя е искала да поставя все повече и повече рекорди. Целта й е била да обиколи земното кълбо, но явно това не е било писано да го изпълни. По време на изпълнението на потенциалният си рекорд, тя и навигаторът й Фредерик Нунан безследно са изчезнали на 1 юли 1937 година. Те са излетели от Майами в края на месеца посока Лая в Папуа Нова Гвинея. Именно в този регион те са видени за последно. Даже не са успели да минат по-голямата част от пътя. Очаквали са ги още 11 000 км на Тихият океан. Според техният план, по време на пътуването те са трябвали да спрат, за да заредят, но Ерхарт и Нунан не са стигнали до него. Дали са паднали в океана или са кацани на друг остров, където са живели до края на живота си, никой не може да отговори. Имало е версии, че Амелия и Нунан са каснали на един от островите в Тихият океан, където е била разположена тайна японска военна база. Именно те са ги взели в плен. Имало е много предположения относно този случай, но еднозначно тази история все още не е разгадана и решена. Товарен полет RG-967. На 30 януари 1979 година самолетът Боинг 707 е изпълнявал товарен полет 967 по маршрут Токио, Лос-Анджелес, Рио де Жанейро. Но 20 минути след излитането самолетът буквално е изчезнал на Тихият океан. Разбира се, веднага е започнало масово търсене на Боинга, но не са успели да намерят абсолютно никакви следи. Тогава постепенно са започнали да се появяват версии и твърдения, че този Боинг е пренасял изключително скъпи картини, 153 на брой, на известна художничка с японски корени. Тяхната обща стойност е надхвърляла $1 200 000. Възможно ли това да е неизправност на самолета или тайно са го отвлекли заради скъпите картини, си остава загадка до ден днешен. А какво според вас се е случило? Споделете вашето мнение долу в коментарите. За моите постоянни зрители, историята на Дан Купър не е нова, понеже съм говорил за тази личност и преди в моите видеа. Какво е вашето мнение, приятели? Сериозно, какво мислите за видеоклипа? Какво е вашето мнение за Дан Купър, Амелия Ерхарт, за самолета, който е каснал с скелети? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар. Предполагам, че го знаете. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка, за да получавате уведомления, когато кача нов видеоклип в YouTube. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. Това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Цъкайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!